Така, награждаването... уважаеми дами и господа, позволете ми да започна официалната част от турнира. 49-то издание на зимния турнир Христо Гаврилов Ринги в село Воняговци, организиран с подкрепата на Столична община, район Нови Искър, кметство Воняговци и Зоналния съвет на Българския футболен съюз София. И така, официални гости днес да ви представя са легендата на българския футбол, вице-президент на Българския футболен съюз, член на изпълкома. Не е нужно да го представям. Емил Костадинов, да го приветстваме. Също така при нас е и кмета на район Нови Искър, госпожа Даниела Райчева. Не на последно място и председателя на Зоналния съвет на Българския футболен съюз София, господин Валентин Чакъров. Пред мен е човека, благодарение на който се организира вече, не знам за кой път, този хубав турнир, господин Емо Алексиев, кмет на село Войнеговци. Светло Тодоров, президента на футболен клуб Войнеговци, който също така е основна фигура в организационния комитет. Пред нас са и други кметове от район Нови Искър. Няма да ги представям индивидуално, но те са основна заслуга за футбол, развитието на футбол в този район. И сега да и президента на Витоша Бистрица, разбира се, господин Сергей Ташков. Къде е? Не го вижда. Ето го там. На терена, както винаги. И така да започнем с индивидуалните награди. Най-добър вратар на турнира. За най-добър вратар на турнира беше избран Виктор Вучев от отбора на Сокол Неголан. Наградата ще връчи госпожа Райчева. Поздравления за победителя. Мисля, че е заслужено спечели тази награда, Викторе. Сега предстои награждаването на най-добрия защитник. За такъв беше избран едно добре познато име от българския футбол, футболист на ЦСКА, шампион с отбора, национал на България, а именно Данчо Върбанов от Витоша Бистрица. Подобни награди ще връчи господин Светло Тодоров. Моля, заповедайте при нас. Наградата за най-добър нападател на турнира печели... За най-техничен ли? Най-техничен е Георги Пеев от Витоша Бистрица. Честито, Жур. Наградата ще получи неговия брат Дани Пеев. Честито на Жоро и успехи. Сега следващата награда е за най-добър нападател. Ще я получи един от треньорите на Левски Чепенци, тъй като титуляра на наградата Любомир Любенов от Левски Чепенци отсъства. При нас е Младен Трайков, помощник треньор на Левски Чепенци. Победител е Любомир Любенов от Левски Чепенци. Сега предстои награждаването на отборите. Започваме от четвърто място. На него завърши Левски Чепинци. Господин Валентин Чакъров ще награди Младен Трайков, тъй като виждам, че неговият отбор се събрал на банкет. Голяма купа за малък човек, но голям халф на Нови Искър и на Светкавица търговище Младен Трайков. Той получава... Да, бяхте противници, но винаги сте били приятели. Отбор на завършен на трето място е отбора на Сокол Неголан. Отново Валя Чакъров ще връчи наградата. Моля капитана и неговите съотборници да дойдат за получаване на награда. На второ място в традиционния турнир Ринги в Войнеговци завърши достойния отбор на Витоша Бистрица,
Според мен те заслужаваха и първото място, не по-малко от Надежда Доброславци. И така, второ място, отбора на Витоша Бистрица. Заповядайте, момчета, да получите своите. Димитър Кръстев, който всъщност и беше голмайстора на турнира с 4 попадения, получи медалите и купата. И сега предстои най-важната част, награждаването на победителите. За тях има предвидени всъщност 3 купи. Първата ще връчи господин Емо Костадинов. Тя е преходната купа Ринги, така да се каже, почетна. Отбора на първо място, който завърши, е отбора на Надежда Доброславци. Заповядайте. Отново ли Наско ще дойде да получи втората купа? Или Светло Цончев? Заповядай. Президента и човека, на който се дължи съществуването на Надежда Доброславци при нас, Светлин Цончев, той ще получи купа от Зоналния съвет на Българския футболен съюз, ще я връчи господин Валю Чакъров. Но това не е всичко, има и трета купа. Нея ще я връчи кмета на село Ванековци и основна движеща сила на турнира господин Емил Алексиев. Тя е подарена от кмета на София госпожа Йорданка Фандъкова. Да заповяда капитана Надежда Доброславци. Заслужена награда. Поздравление! Давам думата на господин Емо Алексиев за официално закриване. Не искате, добре. Тогава на мене се пада официалната чест да завърша официално този прекрасен турнир Христо Гаврилов Ринги в село Войнеговци. Пожелавам на всички да сте живи и здрави, успешна 2019 и много успехи на футболния терен. До нови срещи!